Вече се получи. И глежда, не го не искаш да го това. Голямо обикаляне, трудно справяне с техниката. За първи път отглеждане на тютюн на собствената земя. За първи път снимане на видео с телефона, нищо че го имаме от повече от една година, даже две. Ето ги инструментите, с които работим. Саморъчно направени по модел и чертежи дадени от руски приятели. Много добре се разрохва земята, беше станала като кирпич. Горе-долу за един ден всичкото това място се разрохна с таралежката. Отзаре с ножа се изряза каквото има стърчащо, а тази мотичка пак сам съм си я правил. Направих две, една подарих от нераждаема стомана за загръщане на растенията. Ето го и моя помощник агроном. Да. Пръска след мене. Малко бавно. Другия път с голямата машина. Много дъжд се изсипа. Град валя два пъти. Ето ги моите растеница. Това е Орентала, подарен от Хасково. Тук е юбилеен нов 142. Монте Калмето е до него. Махорката. Тенис и бърли. TN90. Тук има малко объркване, има в началото спектър. После род фронт за допълване на мястото. Много добре се развива род фронта. До него е черни индийски. И хаваната. За проба 9 години. 9 сорта, грешка. 9 сорта сяти. Вчера досяхме, което беше останало, към 40 растеница. Днеска всичко се прекопа. Загърли са. Очакваме пак дъжд. Има някаква разлика в Ориентала. Този е един сорт. Този е друг сорт. Не се знае какъв е точно. Като поотраснат, като цъфнат, ще се мъчим да определяме сортовете. Ето ги и охраните от разни гадинки, които ядат мой тютюн. Целият Ориентал с частичен посев на всичкия тютюн от 24-ти
добре се развиват. И доматите на съпругата много добре цъфнаха, привързани, добре тръгнаха. Ще има и доматки тази година. Собствено производство. Следи от градушката. Тук там е по махорката. Някои растения сдават багажа. Причина не знам. Многото влага. Иначе юбилейния върви добре. Колкото ръката ми даже е по-голям. Листа, първите листчета. Най-много пострадала май махорката от града. Така, днеска прекопахме всичко. Това беше Монтекалмето. Да. Сега на 24 до там някъде. Мисля, че до дървото някъде ги сяхме. Малко на брой бяха по-големи. Другите останаха да порасват, за да могат да бъдат сяти. А това е TNC Burley TN90. Напръскан с отрова за трипс, за въшки, за мана. Сложихме малко тор да ги подхраним листата след толкова много дъжд. Ще се опитаме да спасем всичките растеница. А това огромното чудо е спектъра. Буквално си е огромен. Листото е вече около 40 см. Не знам това трето листо ли е, четвърто ли е. Но върви за сега удивляващо добре. Не знам дали може да си представите колко му е голямо листото. Много е голямо. Да е живо и здраво. Да не се разболей. Ще даде семенци за до година. А това е Ротфронта. Немския сорт. Явно му харесва тук. И много добре върви. А моят агроном продължава да ги мачка боболечките с отровата. Това трябваше да е черни индийски. Нещо го е яло. Да се надяваме, че повече няма да го яде. Днеска е прекопано всичко. Загърлено е. Както казват руснаците, суха поливка. За да може да задържим влагата. Тук има още доматки. Сяти преди 2 седмици. Това е нашия труд. Добре се развива всичко. Много малки загуби. Тук там е от градушката, тук там е изядени от боболечки, разни черви и гъсеници. Почти нямаме загуби. Да видим какво прави нашия агроном. Тормози боболечките. Борба с вредителите. И всякакви други гадости.
След толкова дъждове, химията е неизбежна. Без химия не става. Ето го целият ни труд в рамките на един месец и малко повече. До чуване и до нови срещи!